Super schön, super gut. Das ist Аз им казвам всичко е половин час, никой не е един час. Еми да. А те тук са стояли горе 20 минути преди да пусна, си е техен проблем. Значи аз съм пусна. Половин час, никой не се е появил и знам, че е хората са колко чели от тук. Yeah.
from front.